Днес ви каним да ни придружите в Тетевенския Балкан, защото кулинарното ни пътешествие продължава към село Черневит. Предстои да разгледаме селището и да научим много за неговото славно минало, етнографско наследство, фолклорни и кулинарни традиции. Тук ще ни покажат как се прави качамак с печена сланина, а за десерт ще ни почерпят стиквана пара. Останете с нас! Вкусни времена започва сега! Село Черневит носи името на реката, която минава през него. Ще споделя с вас, че точно такива планински реки и селища обожавам. Затова нямам търпение да се разходя тук, да се запозная с местните хора и техните традиции. Село Черневит е високопланинско селище в Тетевенския Балкан. Население по тези земи е имало още преди новата ера. Тук са живели траки, които са добивали злато, сребро и мед. През билото на Стара планина над Черневит преминава стар римски път. Днес в селото живеят малко над 500 души. Това е нашата нейна сбирка. Това е част от нея по-скоро, защото това е само първото помещение, което се нарича кящи. Другото помещение се нарича соба. Двете помещения са част от къщата, която се намираме. Тя е къща от 19 век, полупаянтова, на два етажа. Експонатите са от бита на балканджията в този период. Това са посудата, паниците, дървените лъжици, с които са се хранили, котлите, с които се е носила вода и се е готвело. Време е за първата рецепта в вкусни времена. Която е? Която е качамак. Качамак? Да, качамак е предложен с масло, сирене и червен пипер. Какво е по-специфично при приготвянето на тази рецепта? Ами най-специфичното е, защото трябва добре да се бърка, за да не загори. През цялото време? През цялото време. Над огъня. В България качамакът започва да се приготви през 18 век, когато по нашите земи се появява царевицата и се налага като земеделска култура. Приготвя се от царевичен гриз или едро смляно царевично брашно. Кулинари оприличават българският качамак с италианската полента и румънската мамалига. Тиквата днес ще я приготвим на пара. Здравословно? Ами някога хората са се хранили здравословно, явно, защото рецептата е доста стара. Има ли значен е сорта на тиквата, която ще използваме? В нашия край използват всякакви тикви, но тази тиква, това е тиква цигулка, е по-вкусна, по-захарна. Даната е толкова вкусна, колкото добре изглежда. Сега ще разберем. Направо се топи в устата. Уникална е типата.